В този епизод Заек зъболекар. Запознайте се с доктор Зайо, най-добрият зъболекар в гората. Той лекува зъби леко и неусетно. Използва билки и паста с аромат на мента и винаги се грижи за пациентите му да са спокойни, но дори най-смелите животни, като мечка и лъв, се страхуват от него. Защо ли? Гледайте, за да разберете. Доктор Зайо зъболекар вади неусетно леко болни зъби. След това маже с кремче от трева, дава билкова отвара. За промивка и гагара, зъбна паста с дъх на мента. Грижи се за пациента. Но макар че е добричък, пухкавичък и маничък, мечка, вълк, лисица, лъв, идва тук с вид такъв. Омарушен, явно ах, тях от Зайо ги е страх. Азбука са животни професионалисти, автор Мария Донева.